Ламята и златната ябълка, приказка без златна ябълка. Слязла ламята в селото. Она е ламя, триглавата. Сещате се, нали? Значи хората се нагиздили в най-новите премени и излязли да я срещнат с хляб и сол. Понеже ябълковата градина била изкоренена, за да гледат рапица и частично джинджифил, няма ли какво да й дадат. Не вижта питките, иззвучава първата глава на ламята. Не вижте и ябълките. Дошла съм на работно посещение и бързам. Селените се спогледали изплашени. Ако не занолите въглеродния си отпечатък, всичките ще ви изям, заявила втората глава, като посочила пушещите комини край сърцето. Ама така ще останем без работа, разтревожили се хората. Ще се преквалифицирате, успокоила ги третата глава. Кметът да кандидатства по съответната програма. И да разкарате кравите. Нося ви субсидии за екарисаж. Още сега ги почвайте. Ами сега. В селото отдавна нямало ни моми, ни юнаци, за да разсеят ламята като в старите приказки и какво да направят. Какво? Послушали. Изгасили комините. Натиснали кмет. Той се размърдал. Усвоили субсидията на ламята и изклали кравите. Преквалифицирали се в оператори на моторни резачки и триони, намерили прекопвачи за износ и изсекли цялата гора. Като дошли дъждовете, нямало какво да спре водата и наводнението отнесло къщите барабар с модерния екарисаж. Кокошките и кучетата се издавили, а гнилочът изтровил рибата в реката и всичката предала Богу дух. Ламята пристигнала на пожар. Огледала терена, изразила загриженост, обещала подкрепа пред сюрията от репортери, направила си селфи и отлетяла да се бори с въглеродните отпечатъци и по другите села. И понеже била триглава, имала цели 3 гласа в Комисията по околната среда.